Чиния. Сядай! Туалетната чиния. Сега да се чупи, бе! Не го чупи сега, не го чупи. Вчупено ли е цето? В чупено. Кухая. Не, да не лъжиш, ма, педерас, да видя. Иска ли да видя, дай да видя яйцето. Чупено, виж ти. Да видя яйцето. Виж и къде ма кака е мантата, дръмка. Яйцето да видя. Яйцето да видя. Не се прави на луд. Чакай. Аха. Ай. Дай да видя. Не, да, тузо, аз Гледал се кара. На календрал ти качиш, на календрал. Изкарай отвътре да какво се прави. Ти си го направил отвънка. Чакай, аха. Ти го направил отвънка, пемасти отдолу. Аба къде вънка? Виж какво направи банята. Добре. Признаваме ли го за често? Добре, признаваме го. Да. Чакайте малко се, чакай.